Да се шляеш в София е вълнуващо, защото се виждаш с много приятели и опознаваш нови места. Тук сме с Кълмчо, сега ще... Това знаеш колко ще шумръкна котелгова, брат. С носа. А това става още по-яко, когато се пътувал над 2 часа с влака. Ти каква храна консумираш в момента? Тига, снима бе, мамо! О, да, хора, ето ни официално на Централна гара София. Взех си едно билетче за връщане към Асеновград с международния влак, първа класа естествено. И сега се насочвам към метрото. Ето го този интересен паметник. И ако трябва да карам по спомен, ето тук имаше някъде някакво казино. Мисля, че е това. И би трябвало тук да бъде метрото. Много съм щастлив. Може да видим какво пише, метростанция Централна ЖП гара. Сега влизам вътре, зареждам си картата за един ден и съм готов да се отправям към Люлин или където ме заведе метрото. И така, приятели, вече сме на Сирка, както може да видите. И изпращаме метрото, казваме му чао! Еха, колко е хубаво. Ето хора, вече сме в Люлин, благодарение на метрото. Уникално е. Сега ще отворят вратите. Това е рядкост, ляво има метро и дясно има метро. Най-якото тук е, че винаги има един много хубав мирис, който като го усетя се сещам едно време как пътувах с метрото, когато бях малък и всичко ми беше супер интересно. Люлин 8. Само като се замисля в един общ квартал Люлин, колко под Люлин има направо. И така, ето ни вече официално в квартал Люлин. И като гледам, май съм оцелил вратата, която трябва. Всъщност не съм сигурен дали съм го оцелил, май не съм го оцелил, там трябваше в края на улицата да изляза. Идвам втори път, не мога да оцеля онзи изход, който се вижда там. Ето че моя престой в Люлин приключи. Видях се с една близка роднина, за което съм много щастлив. И сега се отправям към едно много интересно местенце, което не си спомням да съм виждал на живо. Това е Орлов мост и точно там ще се видя с един приятел, с който не сме се виждали досега. Тук виждам все още живи зелени площи, които много скоро ще бъдат направени на някой висок блок. Хора, не мога да повярвам, че най-после мога да видя Орлов мост на живо. Тук е някакво езерце. Сега разбрах, че там е националният стадион Васил Левски. Та, хора, в момента можем да видим стадионът Васил Левски, който аз никога не съм виждал до сега през живота ми. Но ето, че най-после имам този шанс. Благодарение на един много специален човек. Това, което виждате в момента, е езерото на Патките. Вижте само Борисовата градина, колко е красива. Тук задължително трябва да дойда за много повече време. Птиче в Борисовата градина, вижте го колко е красиво. Хора, някой може ли да ми обясни как за Бога има 3-4 автобус един за друг? Това се едно съм на Тримонциум в Пловдив. О, да, ще се качим на автобус. Хора, идва трамвай, тролей, не знам какво е това. И така, хора, сега с Алекчо ще се качим на трамвай, ако не се лъжа. О, хора, това е много яко. Еха, бутонче. И така, хора, в момента сме в трамвай номер 18. И преживяването е много яко, защото вървим в центъра на някаква улица, между която минават хора. Столична библиотека. И с някаква супер голяма улица, която не прилича на Витушка. Автобус 404. И така, хора, дойдох с номер 11 и беше супер яко. Много добър автобус, много ми хареса. Дай сега забелязвам, че има и 11 трамвай, което е мега яко. Сега мисля, че клуб беше тук някъде и се надявам да не съм объркал. Специални поздрави от Константин Величков и сега ще се видя с още един специален човек. Що не ми кажа, че влогваш отново? Как няма да влогвам? И така, приятели, супер щастлив съм, защото най-после се видях с един от най-специалните хора в София. Това е Крумчо! И отново ям. Да не, да не ме бусне трамвай, господи, помогни ми. Или път трябва кола да тръгне назад. И така, хора, тук с Крумчо си взехме чашка и сега ще видите как ще пием фанта. Може би ще видите, не е сигурно. Не в момента часа е 6, не 6, 5.30 вече. Да не мога да часа. Няма, познавам го.
И така, сега се надявам да се видим с едно момиче. Ето го момичето. Много се радвам да се видя с нея. Най-добрата геймърка на Among Us. Така, приятели, тук сме с Крумчо, сега ще... Сега ще пробваме зелена фанта. Нека да видим дали е вкусна. Да напикам. Вижте му носа. Друг птици не са нещо много готино. Това знаеш колко ще шумръкна от негова брат. С носа? Не с ухото, брат. Откъде да знам? Да не те гледам, аз гледам там. И аз съм там. Не си там, ти си там. Страх ме от хората в София. Купи си нови дъвки. Искаш ли? Ти каква храна консумираш в момента? Тига, снима бе, мама му стара бе. Аз в принцип... Чакай малко. Здрасти. Чаша. И така, хора, мога да ви кажа, че днес беше един уникален ден. Толкова яко не съм си изкарвал, дори и когато преспивах в миналия влог. Ако и на вас ви е харесало това видео, може да се абонирате за канала ми с камбанка, ако все още не сте. И естествено да пръснете силно лайк бутона за още такива влогове. Вижте тук долу какво пише. Това не ще да фокусира. 125 км в час. Е, това е бърз влак наистина.